Здравейте, приятели! В тази седмичното издание от Граплинг техника на седмицата ще ви представим продължение на предната техника на Конда от Халфгард. Ще ни партнира Александър Александров, който е един от изявените ни състезатели по граплинг и бразилско жилжицу. Както и миналия път, започваме от Халфгард. Коляното ми е върху неговото бедро. Позицията ми е стабилна, центъра на тежестта е ниско и контролирам неговата ръка с моята дясна. Давам му възможност да тръгне за захват, за да може да се приближи главата, след което захващам под брадата, както ви показах миналата седмица. Правя кълбо напред, но тук идва момента, в който той ще опитва да разтвори ръцете си максимално, за да предотврати захвата и аз не мога да прибера неговия лакет с коляното. Това естествено да трябва да ме отчаива, не трябва по никакъв начин да разкъсвам захвата. Стъпвам с краката, мустирам и се връщам в подобна позиция. Все още държейки захвата, имам опцията да го държа притиснат настрани. Неговата ръка се намира точно върху врата му и по този начин мога да продължа с душенето. Плъзгам лявата си ръка дълбоко, като с дясната, с лакета или с длънта повдигам неговата глава. Сменям захвата на дарс и изпълнявам спрол назад. Докато там. Сега ще разбием техниката в детайли. След захвата правя кълбо и първата техника, която правя винаги е анаконда. В случая той контрира добре, като държи лактите си широко и не мога с бедрото да контролирам неговия лакет. Много е важно да знаете, че този захват, който имате под брадата, все още ви осигурява много големи шансове за атака с няколко различни хватки. Имате възможност да довършите. Той все още се намира в защитна позиция, докато не пусна дясната си ръка под брадата му. Стъпвам на краката си, мустирам и се завръщам в сайд по обратния път. Най-важният момент в тази позиция е да притискам ръката му с гърдите си. Дясната ми ръка е под брадата. Използвам я, за да повдигна главата му, да отворя пространство и да бръкна дълбоко с лявата. Сега вече длънта ми е навън. Мога да сменя захвата. Поставям си ръката на рамото. Изпробвам надолу, за да увелича тежестта върху ръката му. Показвам още веднъж в реална скорост. Втори вариант, който имаме, освен тази контра, е да направим гилотина, когато той продължава въртението и е много агресивен в опитите си за вземане на гърба. Захващам брадата, но той не спира до тук. Продължава да се изтласква и се опитва да се завърти. Ако го оставя той да води инициативата, ще премине на сайд, ще вземе точки за ревърс и ще бъде в по-изгодна позиция за атака. В момента, в който усетите, че не може да удържите позицията и той ще ви завърти, трябва първи да контратакувате. Когато продължи въртенето, ще го изпреваря и ще изкарам десния си крак пред корема му, като стъпалото ми от неговата дясна страна на тялото. Тоест цялото ми тяло ще бъде изнесено от едната му страна. Пищявът ми е през корема му, а стъпалото ми е отвън от дясната страна на тялото му. Захватът е абсолютно същия, както и преди малко. Палецът е под брадата му
И сега вече за него е невъзможно да премине на сайт от другата ми страна, тъй като го спирам с крака. Можете от тук с левия крак да го затиснете отгоре, за да предотвратите възможността да направи кълбо напред, с което да се измъкне от захвата. Ако направи кълбо и падне в тази позиция, можете да изпълните или анаконда, която взехме миналата седмица, или дарс, който ви показах току-що. Затискам с крака, вече не може да направи кълбо. Много е важно от тук да разберете принципните разлики между този тип гилотина и стандартната гилотина, която изпълняваме с дълбок хват на ръката. Стандартната гилотина с дълбок хват на ръката се изпълнява с долната част на предвижницата и в повечето случаи опъваме или използваме краката, за да го разпънем надалече и силните мускули на долната част на гърба, за да разпънем. В този случай се изпълнява с палеца и използваме ръцете, за да притискаме. Ефективността на този тип гилотина зависи от правилното разположение на палеца точно под брадата. Сега вече имате три опции. Анаконда, която взехме предната седмица, дарс, който взехме като контра на неговите действия, и гилотина, ако той е твърде бърз, твърде напорист в изправянето си настрани. Благодаря ви, ще се видим другата седмица.